a ghost town. Здравейте хора, извинявайте, че прекъснах клипа, но нека да се продължим. Може да сте видяли, че сега пуснах тия да строят това. Това е наблюдачницата. Вие какво става? Тия почти са готови и тия ги пуснах да го мразят това дърво. Вече мразят всички. И това е попец. Може да съм го казал, не знам. Прекъсна клипа, затова не ме питайте. Щом е станало 10 минути клипа, не знам колко, после ще проверя. Сега тия 10 минути ще приключвам клипа, затова ще гледам в 9 да ви кажа чао и довиждане. Какво друго? Ето тия стени се строят много. Може да се изтеглите безплатно, но не знам откъде. Мен ми я подариха. Дори ми подариха тази. Имах друга, която не е готина като тази. Защото няма ацтеки, няма нищо. Сега ги добавих. Окей. Трябва скоро време да минаваме втора ера. Тази вече няма какво да правим. Има. 3 такива. Някъде са бият. Ето тази само стена е моя. Пък всички други имат стени големи. По-добре. Давай. Ето това не сме го сторили. Нивичките. А пък вие ходите на тия. Ако има такова състезание да сториш най-хубавото село, би го сторил много хубаво селото. Ама много. Но няма състезание. Така че. Туп. Прибили сме някой, без да ни вземе никаква кръв. Пак. Окей, да минем повече към... Вау, вижте колко дълга стена, пък моята колко е дълга. Камъни, супер. Яба, пазете тук. Пазете. Не. Да, пазете. Ето тук. Пазете. Окей, отгоре сигурно го съсипват, но... Сори, човек. Така, да купим на тия такова. Окей. Аутпоста ми е готов. Какво каза? Добре, ок. Куро. Фък, има много силен вятър. Куро. Кул! Аз чух кур. Кул. Така много изми. Като кул. Много си дошъл. Прибием го! Вземи овцата.
Mongols? Браво, мангали. Че, какви са? Майянс. Я да видим толкова става с него. Чакай, бързо. Това бях тяката селка. Добре. Трябва да сте много бързи, защото те ще ви последват, ако видят. Тук ще бъде замък в Касълейча. Добре. Така, минаваш това, после минаваш това. Не е важно кой минавате, просто да минете всичко. Защото ставате бая силни. Дърветата по-бързо ще се чупят с два дабл бит. Така стават много мощни. Добре, ти си сам. Къде ти е приятеля? Ето тук. А те мина, окей. Така. Хими. Супер ми! Сега да видя всички. Ресърчинг. Са Таун Watch. Да си купя такива. Защото искам. Сега те минават Fable Age. Да. Сърчинга ми е готов. Тя какви са? Майянс. О, те са като мене. Келт. Това е много лошо. Watchtower. Оф, как са се сбили. За стрелци. Снимам 7. Не го минай. Утрешния епизод ще го минаваме. Сега не. Едно да ви е интересна играта. Ако е така, ще съм много радостен. Защо цялата ми войска навсякъде? Прибирайте се. Бре, помогнали сте. Няма се трепим. О, не. Връщай се. Вие какво бездействате, бе? Връщай се. Дай ми командата. Окей, хора. Ще сейвам играта и чао.